Татуировката на роза е едно от най-популярните и символични изображения в света на татуировките. Тя носи различни значения в зависимост от цвета, дизайна и личния контекст на човека, който я носи. Ето какво символизира розата. Любов и страст. Розата е универсален символ на любов и романтика. Червената роза, например, често символизира дълбока страст и силни чувства. Красота и баланс, със своите красиви цветове и остри тръни, розата олицетворява хармонията между красотата и болката, животът и предизвикателствата. Жертвоготовност. В митологията и литературата розата често се свързва с саможертва и отдаденост. Духовност и ново начало. Бялата роза представлява чистота, невинност и духовност. В Древна Гърция и Рим розата е символизирала любовта и богинята Афродита. В християнството тя е символ на кръвта на Христос и жертвата му. В съвременните татуировки розата е универсален символ, който може да бъде адаптиран към личния опит на всеки. Татуировката на роза е не само красиво изображение, но и дълбок символ, който може да разказва уникална история за човека, който я носи. Каква символика има за теб розата? Напиши в коментарите.